времето, но тази придобивка по отношение на събираемостта на данъците, която е много актуална и важна и с цел застаряването на хората, да не им се налага да отскачат до голямата община, а да могат да бъдат обслужени в кметство Катунци, е изключително, да, то се разговаря, то навлиза, вече хората разбират и избират да дойдат и да си заплатят данъците, защото тук получават най-точната, най-вярната, най-адекватната информация. И така влизам, системата позволява аз да мога да видя, да им обясня. Те не са били обслужвани за малкото време, те не са били обслужвани по начин, по този начин, по който го правиме сега с въпроса. За повишаване на събираемостта, тя ще стане постепенно, не мога да кажа в момента, защото сега стартира се. Така, на времето си беше така. Значи сега и си беше много хубаво. Да, да. И сега ако пак така, пак още. Данък скради до миналата година, а от тази година вече може да се плащат и данък МПС, което е много улеснение за жителите. И естествено, още първите дни се получи вече въодушевлението от хората и така нататък одобрението, че тук могат да си платят най-вече всички данъци дължими, които са. А преди това какво можеш да се плаща? Само данък сгради и то само през месеците март и април, когато има отстъпка от 5%. Докато сега тази услуга ще бъде целогодишна, през цялото време на годината могат да си заплащат всички данъци. Защото понякога хората няма възможност само 5% да използват, а искат да си ги плащат и по-нататък. Не наложи ми се. Бях на Сандански, показаха ми точно как да работим по програмата и не беше трудно. Повиши ли се събираемостта? Да, определено. Хората са доволни? Доволни са и всеки ден имаме плащания. Имаме разкрити два нови така наречени изнесени дълговодства в село Катунци и в село Склаве, където жителите на общината ще могат да подават заявления за всички видове административни услуги, както това могат да направят в общинския център на Сандански, така по същия начин ще могат да се подават всички видове заявления за услуги в село Катунци и в село Склаве. По отношение на това, защо точно там? Защото село Катунци се явява като един така изнесен център, около който има доста по-малки населени места, които за хората ще бъде доста по-удобно да отидат до село Катунци, вместо да отидат до община Сандански, до град Сандански. По същата причина и за село Склаве, тъй като около Склаве има доста по-малки населени места, също така Мелнишкия район могат да се възползват от този център в село Склаве, за да може да бъде по-удобно на гражданите. Мисля, че ще се увеличи събираемостта по райони. Забелязва се вече така известно повишение на приходите. Хората ще могат да се възползват все повече от услугите по населените места и мисля, че това ще бъде от полза за хората и те ще го разберат съвсем скоро.
Те съвсем скоро започнаха да работят. От 1 март официално започнаха да събират приходи, местни данъци и такси и в двете населени места. Като това, което се случи в, пак повтарям, в самия общински център, може абсолютно по същия начин да се случи в Катунци и в склада. Дълводната система работи Акстера и в Катунци, и в склада. Хората могат да подават там заявление, могат да си платят за данъка за сграда, на данък за автомобил, за абсолютно всичко, което може да се плати в общината, могат да бъде платено и в двете населени места. Ами да, беше необходимо такова, тъй като общо три са програмните продукти, с които трябваше да се запознаят. Колегите бяха запознати с единия продукт само. Много ще се направи ново обучение на останалите два продукта. Това са двата вида каси плюс деловодната система. Така че направено това обучение, те знаят за какво става въпрос. Така че остава да се предоставят вече услугите и плащанията на гражданите.